Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Боги и съм тук с поредното кратко и малко парфюмно ревю. Ако ви е интересно да разберете за кой парфюм ще говоря и какво е мнението ми за него, останете във видеото. Говорим днес е Always Red на Елизабет Арден. Първото, което прави впечатление в въпросния аромат е именно кутията му. За мен тя е изключително красива, много зимна и много подходяща за сезона. Има някакъв леко лъск елемент в този така красив и модерен омбре ефект, черно към червено, много луксозна за мен кутия. Една от малкото, която ще запазя. А ето и така изглежда и шишенцето на аромата. Той е в същия омбре ефект, черно към червено. Много изчистен дизайн, характерен за марката и за фирмата Елизабет Арден. Отзад е така направено като врата. Може би защото един от най-популярните парфюми на дизайнерската компания е Red Door. И може би има някаква връзка с... не знам, не съм проучвала, съжалявам. Аромата е лансиран през 2005 година, през лятото, като е ориентиран към по-младите жени, които обичат да излизат навън и да се забавляват. Обявен е по-скоро за нощен, вечерен парфюм за излизане, но според мен е невероятен парфюм сега за зимата. В фрагрантика много хора твърдяха, че той прилича на Си от Джорджио Армани, както и на много други аромати. Имаше много голям лист с парфюми, на които им прилича, но според мен сам по себе си парфюм е изключително уникален. Определено е сладникав и по-тежичък за зимата. В интерес на истината, ако търсите аромат, който да ви прилича на Си от Джорджио Армани, това не е той и слава Богу, защото аз не харесвам Си. Между другото има много красиво пръскалце. Такова почти матово е и е много елегантно за мен. Проблема, който срещаме е с капачката, защото много трудно се отваря и отваря съответно. Очаквах в интерес наистина този аромат да бъде много по-амбров, с много повече амбра, тъй като всички в фрагрантика твърдяха, че най-много усещат амбър в аромата. За мен той е по-скоро плодово-ванилово цветен, нещо такова. Аромата, още първият момент, в който го усетих, веднага ми заприлича на Black Hexes от Paco Rabanne. Това за мен е невероятно копия на аромата. За мен са почти идентични. Може би в Paco Rabanne има малко повече сладост, докато тук има малко повече плодова нотка. Има малко повече се усеща сливата и плодчетата, които преобладават. Мирише много сладко, но същевременно не скучно сладко. Интересен аромат е. Уха е на слива, на ванилия, на амбър, на някакви сандалвуд или някакви дървесни такива нотки. Но определено е аромат за силни дами и за дами, които знаят какво искат. За мен е и изключително секси аромат и много провокативен. Идеален е за зимно време. Разкрива се чудесно върху кожата ми. Нося го в момента и съм много щастлива. Определено, ако спра някой на улица, ако срещна някой на улицата, който носи този аромат, ще си кажа, това е Black Hexes, но реално, ако ги сравня едно до друго, може и да са абсолютно различни неща. Определено това е една малко по-евтина алтернатива за Black Hexes от Paco Rabanne. Не много по-евтина, защото парфюма за 100 мл струва около 62 лева, а Paco Rabanne Black Hexes не е много по-скъп, така че го имайте в предвид. Мисля, че някъде може да намерите и тестър вариант в Parfum.bg или Parfumi.bg. Ще оставя линк долу в описанието. В интерес на истината аз не посмях да поръчам оттам, защото не съм сигурна колко продуктите им са оригинални, затова не посмях, но ако вие сте пазарували оттам и знаете, че те са коректна фирма и коректен онлайн магазин, ви препоръчвам да си вземете този без опаковка, защото е на половин цена. Определено според мен това е много вечерен, много сладък, много плодово
ванилов, амбърски аромат. Измислям нови думи, като се опитвам да опиша някакъв парфюм. Това е много лошо, нали? Дали ще си го купя отново? Може би ще ги редувам. Един път, като изхъбя този, ще си купя Black XS, като изхъбя Black XS, отново този и така ще ги редувам, защото според мен двата са много идентични, но аз не мога да живея без този аромат в колекцията си. Много го обичам. Имам изхъбени до сега 2 шишета от Black XS. Когато изхъбя това, може би отново ще се върна към него, защото много го обичам и определено е аромат, който през зимата не спирам да използвам. Много е хубав и ми напомня, и има много носталгична за мен стойност. Моя парфюм е закупен от Enzo. Ще оставя долу в описанието линк, откъдето и вие може да си го закупите. Много е траен, изключително траен, че от 8 часа върху кожата ми се задържа невероятно силно и просто се усеща, просто е там и е много траен и много невероятен. Определено страшно много го харесвам. Ако си търсите зимен, сладникъв и леко мел и но същевременно носим сладичък аромат, определено го препоръчвам. Не се сещам какво още мога да кажа за него, затова оставям на вас. Ако смятате, че съм забравила нещо, да ми пишете долу в коментарите, за да мога да го допълня като коментар, защото съм артист, човек, и забравя. Така, ако съм направила някакви грешки, моля да ми бъде простено. Благодаря, че гледахте това видео. Ако то ви е харесало, не забравяйте да ми го покажете, да дадете палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако смятате, че моите малки ревюта на парфюми и козметика могли да ви бъдат интересни и полезни. Преди да свърша видеото, искам да отправя един въпрос към вас, а именно, дали ще ви бъде интересно да отворя нова серия, нова рубрика в своя канал, Tip Story Time, в който да седна и спокойно да ви разказвам някакви мои по-интересни случки и да ги обсъдим заедно, дали съм постъпила правилно и дали не, и къде съм сбъркала и защо така съм постъпила и така нататък и така нататък. Пишете ми долу в коментарите дали подобни видеа с истории ще ви бъдат интересни, за да знам какво да правя тук нататък. Много благодаря, че гледахте това видео. До нови срещи! Чао, чао!